приятели, в следващото видео на Roblox. В днешното видео ще играем тази игра, My Farmer, нещо си. Ще играем на нея днес, но преди това абонирайте се за канала, лайкнете видеото и го изгледайте до края. Очаквайте скоро рождения ден на канала, след по-малко, почти малко около седмица остава за вас. И нека да започваме. Тъй, караме да отидем някъде там. Тази игра се намерих, не знам, не съм играл. Тъй, опън. Ще си купя такова. Добре. То ме телепортира. Така, плейстен да карне. Добре. Къде да го сложим, хора? Тука. Ама не може да го преместя. Вижте къде го оставих. Все пак макар да отида там. Семена. Купа семена. Купам тия семена, купам тия и тия. Тъй. Аз седам на патато, на морковчето. Те колко бързо растат, бе, брат. Всяка го мана. Що трябва? Ти расте. Ай! Трябва да го преместя. Все тая. Да. Така, ти сега трябва да го обера. То става за винаги това. Тъй. Продам пшеница, продам... Тъй. Сега трябва да продам... Вие взимате ли защо? Да купя... Да вземате си. И къде сме паричките? Къде метят паричките? Някой да знае от вас хора? Да знае някой? Не знам. Ето ги, бе. Майко. Вземам. Окей. Тъй. Ще взема още семената. Игра ми хареса, между другото. Мога да направим втори епизод на нея. Тъй, сега какво да вземем? Вземем от и това. 2 пъти, 3 пъти, 4. Той вземем 1, 2, 3. Това вземем 1, 2. Това е 1. И сега отиваме да си купим място такова. Да ми дава повече. Продукцион, Builders. Че се. Тук развалих от тази страна, почвам да правя. Сега как го направих? По-добре. Така че... добре, бе, брат, не е като деве. Те, нека да посеем семенца. Продукция Builder Seed. Сега трябва да ги използвам, хора, някой... Ти много дразни сега.
оранжеви семена. И не мога ги използвам. Тъй. Трябва да направя някъде... тук с това мога ги махам. Да обера реколтата и ще ги махна това. Сега къде отиде? Имам ли го сега? В мене. Имам. Така. Тото и нещо. Така. Имаме тук да сложим тия лайна. Да поставя там. Сега това. Продукция нямаме, билдърс няма. Колко много семена. Ама как да ги използвам? Как трябва да ги използвам? Добре, уит, да кажем. Те ще ги правя. Томато. Домати. Доматите. Те оранжеви дървета. Трябва телето, но неудобно тъй. И ейпъл дърво, ето тук. Продукция нямаме, нищо нямаме останало. И сега вече само съберем продукцията. Какво е? Ще не ми направиш нещо на градината. Че ако ме направиш на градината нещо, ще отръбвам. Може да ми отканат парите тя детоната. Да, знам. Ти защо пак не расте? Защо морковите са заминали? Останал. Те ще берат парички тук. Стабилно. Така. Какво да купим? Семена. Окей. $50. Apple Garden. Добре, тук ще направим Apple Garden. Така. Ще да взема, да я знам, 9. Първо ще вземем много да построим много. И свърши стоката. Едно, 2, 3, 4. От това 1, 2, 3, 4. И от това 1, 2. И от това 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сега ще го направим много да се построим нашата фермичка, защото не ми хареса как направих много. И вече знаем, че морковите растат един път и повече след това изчезват. Което е... Така. Сега имаме 8 такива парчета. Тези 8 парчета ще сложим ето тук. Първото. Второто. Така. Следващото. Така. Тук. И тук последното. Ето каква градина стана тук. Така. Дърветата. Apple дърветата. Не, чакайте, първо ще почнем с оранжевите, защото са най-много. Оранжевите дървета.
orange juice за портокалите. Кока. Така. Точно един ред да има. След това слагаме Apple. 1, 2, 3. След това слагам... той има още ли бе? Тъй. И тук едно още. Така. Картофите ще отдадат тъй този край. Тук. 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 И тук. Ако накрива последното. Сега семената на пшеницата. Сега стана доматите. Готови сме. Продукция ме да оставим там. То няма място повече. Окей. Хора, мисля тази игра, че може да ви хареса. Ако ви хареса, ще направим още такива видеа на тази игра. Ако ви е харесала, според коментарите, гледанията и всичките тия неща, ще видя дали ви е харесала и ще правим сигурно още. Докараме на тия тук такова. Тъй, трябва да купим още дървета ябълкови. Още колко ни трябва? Трябва 2, 4, 5 ябълкови дървета. И от доматите колкото мога. Пшените също ми трябват 5. Майко! Така. Пшеницата ми трябват 5. И... Тя игра е хубаво, може да стъкаме на второ видео. Вече има. Да, точно 5 има. Помни цялата. Това има само 4. Карана стока, това не ми трябва. И това купуваме 12 ще купим. Повече съм ги с всичките. Да има. И тези доматите трябва да апгрейдна на първия такова. Чакай сега, аз не също не гледам апгрейдите. За да апгрейдна, обаче ще ми вземе ли? Кеш. Апгрейдвам. Апгрейднах. И сега. Нямам пари. Първото, което виждам. Чая са винаги че скида продукция, че е хубаво пари. Така трябва да се апгрейдвам това. Майко. Вече на този апгрейд вече мога да си купувам такова. Домати. Нали? Ще видим. Мой. Така, домати. Да, мой. Супер. Моите са много скъпи. Следващия ще мога да отключим ягоди, царевица, такова, боровинки, банани, пъпкин, тиква, диня, круши, манго, драконов плод, кокос, какао. Много са. Та игра ми харесва горе-долу. Аз се играя извън кадър. И ако мога да направим и следващото видео на нея, кой знае. Това може да стоим... Какво? Взехме от това свърши стоката. Майко, колко парички само. Тъй. Тук има ли някаква стока да своим? Имаме само портокали. Тъй. Сега, слагаме от тия, обаче няма то вече. Тук ще оставим на семена и сега почваме от и тази страна да сложим. Там, що не е направено тъй? Добре хора, това мисля да бъде от днешното видео. Благодаря, че го изгледате и до следващото.